Аз съм Ади, а вие сте в специалното издание за Хелоуин. Днес ще разказваме страшни истории, които са истински, и ще ви разкажа малко за празника за Хелоуин и най-накрая ще ви дам някои идеи за Хелоуин. Така, първо са страшните истории. Лицата от Белемес. Дори професор Бейндър, който е много известен със своите паранормални изследвания, не успя да разгадае историята на лицата от Белемес. Те се намират в предверието на къща в Испания, Белемес, на семейството Прейра. Точно така. Те са издълбани лица, на две жени, или мъже, всъщност не може да се определи, където стоят там от доста време. Много хора са се редяли на опашки, за да зърнат тези лица и са били превръщани в атракция. Най-накрая, когато решили да ги изкопаят и да видят какво всъщност е под тези лица, те намерили две обезглавени тела. Телата били погребани спрямо християнските обичаи, но те продължили лицата от Белемес да се появяват на камъните в предверието. Хората са опитали да ги изтържат, да ги зациментират, но те продължавали да се появяват понякога с променен висшен вид, а понякога с различна възраст. През 2004 къщата била продадена. Следващата история е за Уинчестър. Сара Уинчестър през 19 век получила наследство от баща си една оръжийна компания на пушките Уинчестър. Те били много продавани в прерията и тяхното специално качество е, че може да изстрелват колкото се може патрони наведнъж. Когато мъжът й починал, един оракул й казал, че тя трябва да построи къща, която нейното строителство не трябва никога да завършва, за да може духовете да обитават тази къща и да се заблудят. И тогава през 1884 тя започнала да строи тази къща в Калифорния, в Сан Хосе, и тя имала 160 стаи, 40 стълбища, 125,57 прозорци и 467 врати. Някои от тях не водили на никъде, а някои от тях просто отивали в тавана по стълбището и отново нямало нищо. Изобщо тази къща била много зловеща и 38 години след строителството и жената умряла. Не се знае дали наистина имало там духове в тази къща, но Сара Уинчестър твърди точно това и каза, че доста често си разговаряла с тях. Защо не? Така, всички знаем за духовете в замъците. И първият, за който ще разкажа, е Лондон Тауър. Там най-известният дух е Ан Болейн. Това е четвъртата съпруга на Хенри VII или VIII, може да имам грешка, която била обезглавена, като повечето съпруги. Те били 6 и всичко отгоре имали родствена връзка помежду си. И тя била обезглавена и нейното тяло блуждало най-често и се чуло звуковият орган в Лондон Тауър. Затворът в Филаделфия, Пенсилвания, САЩ. Той се казва Eastern State. Бил построен специално, за да може и затворниците да бъдат изолирани, без да се виждат един друг. Но това, естествено, това те полетяли и затворът бил затворен и сега в момента е обект на туристи, които го разглеждат и казват, че понякога виждат затворниците им махат от различните кули и им казват: "Ей, как си?" Добре, не е последното, но им махат и им казват някои странни неща, които те не могат да разберат странен език, и след това чуват потропване. Последната история, която ще ви разкажа, е за въпросната кола на Джеймс Дин. През 1955 известният актьор катастрофирал и след това умрял. Казва се, че колата е била в неизправност и технически е била повредена, но някой казва, че колата била омагьосана. Когато след катастрофата взели колата и я закарали до автоморга, но колата се приплъзнала и убила един човек на място. Не, всъщност не беше на място, беше в болницата, да. И го убила, след на което умряла.
Така. Освен това, двигателя, на който бил пресъден на нова кола, също собственикът умрял, а една от вратите, докато била разглавена за различни части да стават на различни хора за авточасти, била отрязала ръката на един монтьор, което, разбира се, той умрял. И точно всички части, които били взети от нея, убили следващите собственици. Така. Надявам се да бяха много интересни тези истории. А сега ще видите клипът за Хелоуин. Ще разберете откъде идва всъщност тиквата и че отначало не е била тиква, а ряпа. Ще разберете за пияницата Джак. И също така ще ви дам най-накрая някои интересни идеи за Хелоуин. Сега ще видим дали ще спите спокойно. Добре. Гледайте. Историята за тиквения фенер идва от един пияница на име Джак. Той бил голям хитрец и дори дяволът отишъл при него, за да провери това. Когато Джак видял дяволът, разбрал, че е дошъл сетният му час. И помолил за последно желание да отиде да се напие, така за последно. В замяна това ще даде душата си на дявола. Дяволът се съгласил. Отишли, напили, той се напил, и двамата се напили. И помолил дявола да плати сметката, като се превърне в сребърна монета и после си възвърне обратния облик. Обаче Джак, веднага дявол, като се превърнал, взел монетата и я сложил в джоба си, където имал кръст, разпятие, и така дяволът остана в капан. Така Джак имал право на едно желание. Той поиска още 10 години живот. Дяволът унизен се съгласил. След 10 години той отново имал трябвало да се срещне с дявола и дяволът му казал, че сега ще го вземе, но има право на още едно последно желание, което може да бъде, но да не е прекалено голямо. И Джак поискал една ябълка от близкото дърво. Дяволът се качил да я вземе, а през това време Джак забол няколко кръста в земята и така дяволът отново бил в капан. Отново, с голямо съжаление, дяволът трябва да се съгласи на едно много по-голямо желание. Това било Джак никога да не отива в ада. И след 10 години, 20, когато всъщност дошъл вече наистина реда Джак да умре естествен път, той отишъл пред портите на рая, но там не го приели, защото бил мошеник и измамник, а пред ада също не може, защото имал договор с дявола. Но дяволът се смеял на него и му дал един въглен. Той го сложил в една ряпа. Ряпата е била преди любимото му място, още докато бил млад алкохолик. Да, и така се родила всъщност историята за тиквения фенер. Може да я знаете, може така да сте научили, но това са легендите, които разправят как се е зародил всъщност ряпата, след това станала тиквата и до ден днешен всичките неща. Идеи за Хелоуин. Първо, издълбай си тиква. Това е едно от най-важните неща, които трябва да направиш, ако искаш да празнуваш качествено Хелоуин. Все пак, така ще изплашиш злите духове, а пък и миризмата на тиква е супер. Да, може да избереш от всякакви видове тикви. Най-добре е да са по-тънкокори, иначе ще стане ето както с тази дебелокора тиква, доста трудно се пробива и не можеш много да се развихриш върху нея. Второ, украси класната стая. Ако съучениците си намират идеята за странна, най-добре намери начин да ги убедиш, защото това е един много готин начин да си изкараш Хелоуин и така ще можеш да учиш в злите духове и всъщност тези рисунки ще те предпазват от злите духовете, както и също така и от учителите. Така. Ето, виждате, тук може да видите някои идеи, които са интересни. Ще бъдете в Хелоуин обстановка, красива обстановка. Това дявол е много готин. Да, змия е супер! Даже има паячи. Трето, украси вкъщи.
Тук вече можеш да си се вихриш колкото искаш. И ето сега съм ви показала една идея с лампички и духчета, също така свещник, тиква и много други неща, каквито ви хрумнат. Четвърто. Задължително гледай страшен филм. Някои от филмите, които мога да ви препоръчам, са Вестоносците, The Messengers. Също така, разбира се, Предизвестена смърт, The Ring. Хелоуин, петък 13. Блуди Мери, разбира се, Кръвната Мери как. И един от най-готините филми, Последният смях, отново хорофилм. И също като напишете в Google, съм сигурна, че ще намерите много интересни филми. И тък ми ще се понаплашите малко! И така, това беше от мен и от моето Хелоуин издание. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте го, коментирайте или го споделете в мрежите. Ако имате някоя друга интересна история, страшна, която искате да я напишете, отдолу го направете. И ви пожелавам едно спокойно спане, защото все пак тези истории бяха наистина реални. Да, не си ги измислих. Може да прочетете за тях в интернет. А от мен, чао and happy Halloween! See, that's all I do. If you